Господин Жечев, загуба в регионалното дерби. Коментара ви за матча. Коментара ми така, дадахме шанс на младите. Така хем да трупат опит, нали, да се развиват. И аз съм си доволен от тях днес така. Постараха се. Така на момент стояха и добре на терена, но се вижда, че не са играли, няма опит, нали, защото те по-малко влизат в игра. Но като цяло съм доволен от тях в днешната среща. На това ли давате и по-лошото първо по време, може би сте писвани в младите, второто доста по-добре стояха на терена? Да, точно това. Наистина първото по време малко така, имаше само двама-трима по-опитни така и момчета докато влязат в матча, но второто по време наистина по фланговете особено се справяха много добре и ситуации създадахме, които не можахме да вкараме, вкарахме само една, но като цяло има развитие в тях, но трябва повече опит и практика. Все пак видяхте ли в някои от състезателите футболист, който, върху който може да надграждате състав за в бъдеще? Аз смятам, че тези момчета, които са в нашия отбор, така наистина имат добро бъдеще, но трябва да самите те на терена да показват да се развиват и в тренировъчния процес, за да продължат по-нагоре и повече така и от наша страна да им даваме малко повече голямо доверие и да играят.